Злото е навсякъде. Страх от Господа е начало на мъдростта. И мъдрият човек, който може да разграничава доброто и злото, е човек, който се бои от Бог. Това е дълбокия корен от тук нататък на човешкия грях. Да няма нужда всеки път да инжектират в нас бацила на злото, защото ние вече сме тук. Тяхната роля е просто да ни казват давайте нататък. Да бъдете като Бога, да имате Неговата мъдрост, означава всъщност, че Бог повече няма да ви бъде необходим. Което е доста различно от изкушението. Изкушението е директна подбуда към грех. Докато съблазънта е много по-коварен. Човек мисли, че върви по другия път, напада в капан. Къде е Бог? Забраната на Бога да познаването на доброто и злото не е това човек да не става мъдър, а да има автономна мъдрост. Без Бога да бъде, казано на съвременен език, себедостатъчен. Грехопадението, Едемската градина и с произхода на злото, който е една изключително трудна тема в християнската апологетика. Една от най-трудните, по мое мнение. И един друг принцип на апологетиката, който, освен този с трите пръста, нали, да знаем какво можем и какво не знаем и какво не можем, един друг важен принцип е да не бъдем максималисти и да казваме, че даваме еднозначния, окончателен и точен отговор на всякакви въпроси. На някои въпроси е възможно да се даде такъв, на други е много трудно и е достатъчно да покажем, че християнският отговор е по-убедителен, отколкото алтернативните. Един такъв, да се придържаме към един да бъдем по-скромни, да казвам, или по-смирени на библейски език. Достатъчно е да покажем, че християнския възглед е по-удовлетворителен, отколкото други възгледи по дадения въпрос. Ами, въпросът за произхода на злото е тъкмо такъв. И аз ще се опитам да покажа това. Сега се връщам пак към тази схема, картинка, която използвах и в първата презентация. Тук говорихме за културните мандати на човека, за да се фокусираме върху това какво представлявала Едемската градина. Значи отново имаме тази картина от първата глава на Битие. Бог, който е отделил земята от небето с простора, царува в своята небесна тронна зала и създава човека по своя образ и подобие и къде точно на земята го настанява. Използвам топоси на земята, такива каквито ги знаем днес. Дали в пустинята, например, или в джунглата, какви пространства са това. И в пустинята и джунглата се характеризират от няколко неща. Там няма ред, няма човешки ред. Нали, иначе всичко е подчинено на природни закони, в този смисъл всичко в Вселената е посветено на ред, но от човешка гледна точка пустинята и джунглата са места, които не са много уютни за обитание от човека, защото закона на джунглата е станал популярен израз. Доста трябва да се потруди човек, за да направи тези пространства годни за живеене, както пустинята, така и джунглата. Същевременно те предлагат голяма свобода на придвижване, но има и големи рискове, както знаем. Било от неблагоприятни метеорологични условия, било поради обитателите на тези места. И книгата Битие ни казва, че не е настанен човека на такива места. Може би ни се иска да бъде настанен в другата крайност, която е характерна за съвременната култура, така наречените на
американски, английски тематик парк или увеселителен парк. По същите тези критерии, това е пълната противоположност на пустинята или на джунглата. Там има ред, строго разписан. Нали, откъде се влиза, как се стига до съответното съоръжение, как се връзваме, нали, за да се качим, да речем, на виенско колело или на тия влакчета, дето се движат криви релси. Там няма никаква свобода, за разлика от пустинята, т.е. всичко е строго регламентирано. И съответно риска е нулев или близък до нулевия, тъй като все пак винаги могат за нещастие да станат и инциденти, но виждате колко е различно това, противоположно на пустинята и на джунглата. И всъщност Битие ни казва, втора глава на Битие, че човека не е настанен нито в топоси от рода на пустинята и джунглата, нито в някакъв безкрайно уреден, безкрайно сигурен, програмиран увеселителен парк. Той е настанен в градината. Даже, ако прочетете точно 8 стих на втора глава на Битие, тя е казана с членува се. Градина там, не просто градина. Една градина. Конкретната градина. И тя споделя някои характеристики и с пустинята, и джунглата, и с увеселителния парк. По отношение на реда, градината определено има много повече ред, отколкото пустинята или от джунглата. Там има определена свобода за човека, за неговото културно творчество, в случая да се грижи на градинята и да я обработва и да я пази, както е казано. Но, както научаваме от библейския текст, има и определен риск, за разлика от увеселителния парк. Увеселителния парк, риска е свързан, ако не нещо да се развали от тези съоръжения, докато в градината има едно дърво, наречено дървото за познаване на доброто и злото, което носи огромен риск, ако човека реши да яде от него. Така че е интересно, дори само от това наблюдение, че Бог е избрал да сложи човека в градината, в която има ред и свобода, но има и риск. И още тази градина можем да я наречем Божията градина, защото така се нарича и в книгата на пророк Езекиил, 28 глава. Това е един известен и малко труден пасаж, защото се свързва с личността на Сатана, макар че има различни тълкования, но се говори за Божията градина и препратката, референцията е ясна към Едемската градина, а в 3 глава на Битие казваме, че в тази градина ходи Бог и Адам чува гласа му. Тоест, може да се каже, че тя е присъствие, място, в което Бог постоянно присъства, ако и той да е управлява от своята тронна зала, но той присъства в тази градина и от нея извират реки, които напояват. И ето тук още едно понятие, което не бива веднага да търсим непосредствено съвременно понятие, макар че 2 от тези реки са съществуващи. Там се говори за Тигър и Ефрат. Но другите 2 не е ясно дали са съществували, но има и символика в това, че това са води, които излизат от градината, напояват и носят живот. И тук ще си спомните в цялата Библия, водите, които извират и носят живот, се свързват с живота, който самия Бог дава. Наречено в първи псалом се казва, че праведния, който не ходи по съвета на нечестивите, не седи в събранието на присмивателите и така нататък, който се бои от Бога, ще бъде като дърво посадено при потоци води. И така че това се свързва в водата. Водата има и символично значение, тези потоци, особено в Близкия изток, който и тогава, а сега още повече, един много сух, горещ климат и такава течаща вода, която тече, има градини, е един от най-големите дарове за тези хора.
Значи имаме Божията градина, от която извира живот и в нея Бог ходи и говори. Това, ако го свържете по-нататък с Библията, на какво ви прилича? Каква асоциация бихте направили? Място, където Бог е, което дава живот. Не, като място говоря. На храм. Бог пребивава в храмове. И дава живот на тези, които отиват да му се поклонят там. И наистина и в историята на християнското богословие има немалко мислители, които обръщат внимание на тази храмова аналогия между Божията градина, затова е членувано единствена градина, както и храма е единствен в по-късните исторически времена, само в Иерусалим. Така че тази градина е своеобразен храм и Адам е поставен там казано да пази градината и да я обработва. Странно е, че се използва думата пази. И всъщност тук има други препратки към Стария Завет. Например, в същия глагол, който се използва за обработване на градината, в други пасажи се използва за служение на Бога. Нека да прочета поне. Те са кратки. Тези два глагола, които са преведени да обработва градината и да я пази, са свързани с свещеническа дейност. Например, в Изход 3 глава, 12 стих, Моисей каза на Бога: кой съм аз, че да ида при фараона и да изведа израелтяните от Египет? Бог му отговори: аз ще бъда с теб. И ето ти знака, че аз съм те изпратил, когато изведеш народа от Египет, ще послужите на Бога на тази планина. Послужите е един такъв преразказвателен превод. Но това, колкото и да е странно, глагола, който тук е преведен обработва земята, е същия, както тук да послужите на Бога. Двата глагола едновременно се използват в книгата Числа, когато се говори за свещенството. 3 глава, 8 и 9 стих. И нека пазят всички принадлежности на шатъра за срещане, за левитите става дума, и заръченото от израелтяните, за да вършат служенето около скинията. И да дадеш левитите на Арон и на синовете му, те са дадени всецяло на него от страна на израелтяните. Значи да вършат служенето около скинията, което е преведено, за пак тези глаголи тук. Значи мястото, в което Бог присъства, откъдето Бог дава живот, и човека е заселен в Едемската градина, за да обработва и да я паси. Значи той е служител на Бога в този негов земен храм, наречен Божията градина. Той е сложен там. И Адам е пазител и хранител, защото се говори за пазене, всъщност на едно свещено пространство, в което получава храна и живот от дървото на живота, за което не е забранено да яде от него. Само дървото за познаване на доброто и злото е забранено. Значи Адам и неговата помощничка са Божието свещенство в тази Божия градина, на което земният храм, предобраз всъщност на храмовете след това, което получава дърва, храна и живот. И както знаем, на Адам е забранено да яде само от дървото за познаване на доброто и злото. Някои библейски изследователи казват, че това може да се преведе и доброто на мъдростта. Защото да познаваш доброто и злото, в Стария Завет много пъти ще срещнете подобни изрази, или да различаваш добро от зло, е свързано с мъдрия човек, който обаче се бои от Бога. Това е много важно. В целия Стар Завет по-нататък, мъдростта, знаете, много места се повтаря, страх от Господа е начало на мъдростта, и мъдрият човек, който може да разграничава доброто от злото, е човек, който се бои от Бога.
Значи те като свещенство са поставени в тази градина, където имат достъп до дървото на живота и са предупредени да не посягат към дървото за познаване на доброто и злото. Какво ни се казва след това? Отиваме вече на, така се каже, на предпоставките за грехопадението. Има много картини в история на изкуството, изобразяващи изкушението на Ева. И съм използвал една от тях някъде от Ренесанса. Значи, човека е създаден по Божий образ и подобие, като Божий представител, наместник на творението, за което говорихме преди почивката, и същевременно свещеник на Бога, т.е. да поддържа тази жива връзка с Бога, който иначе е на небето, но е определил земен храм, в който човека се среща с Бога и получава от него живот. Как се осъществява тази вертикална връзка? Ами, на основа на вяра, и тук е хубаво да поясняваме, особено в разговор с невярващи хора, какво включва тази вяра, защото в нашата съвременна култура се е наложило някакво разбиране, че вярата започва там, където свършва знанието. Една такава изкуствена опозиция е направена, нали? Има неща, които не знаем, просто трябва да вярваме в тях. И това е свързано повече с процеса на познанието. Докато вярата, за която говори Библията, е свързана с познанието на Бога и тя означава взаимоотношения. И тези взаимоотношения са, например, взаимоотношения на доверие. Това са взаимоотношения и на синодно послушание, казваме ние, към нашия Създател. Това са и взаимоотношения на упование, една хубава, малко вече старинна българска дума. Ако трябва да я преведем малко по-разгърнато на съвременен език, упованието е съзнание за пълна зависимост. Значи аз напълно уповавам на Бога, защото напълно завися от Него. Има много неща, които ме плашат в този свят, които ме правят несигурен, но аз уповавам на Бога, аз съм се хванал с две ръце за Него, както и Мартин Лутер е казвал, съзнавайки пълната си зависимост от Него. Ето такива отношения Бог е предвидил за своето свещенство. Лицето на Адам и Ева. И змията, да видим какво казва. Между другото, както на тази, така и на безчислено много други картини в история на изкуството, змията е изобразена на дърво в градината. Много интересно, това го казвам само като бележка под линия, че в самия библейски текст не се казва дали змията е била в градината. Казва се, че змията е говорила с жената. Но това дали се е случило в градината или някъде в околностите и не знаем. Поне не ни го казва в библейския текст. Но това е просто бележка. Да видим по-важното какво казва или какво внушава змията. Казва с две неща. Истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво в градината? Като тук се вижда много добре, но това е в червено. Нарочно съм сложил цветови код. Истина ли казва Бог? И никак няма да умрете в деня, когато ядете от плода на дървото на мъдростта, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. Тук ключовото е, че ще бъдете като Бога. Да познавате доброто и злото. Какво означава това? Ами, тези две изказвания на змията, всъщност само те са ни дадени, пряко удрят върху взаимоотношенията на човека с Бога. Първото е пряка атака към доверието спрямо Бога. Истина ли казва Бог? Това е предизвикателство. Даже не се казва, не, Бог ви лъже. Руши се доверието по един много по-коварен начин. И другото,
ще бъдете като Бога да признавате доброто и злото е пряка атака към това упование, за което е създаден човек. Защото ще бъдете като Бога, да имате Неговата мъдрост, означава всъщност, че Бог повече няма да ви бъде необходим. Тоест, забраната на Бога да ядете познаването на доброто и злото не е това човек да не става мъдър, а да има автономна мъдрост. Без Бога и да бъде, казано на съвременен език, себедостатъчен. Но е интересно, че змията така. Единия въпрос има предизвикателство, подхвърляне, а в другия има вече директно внушение и обещание, което всъщност е една голяма лъжа. Всъщност за това дявола се нарича баща на лъжата, макар че много интересно, че връзката между дявола и змията в Едем е дадена чак в Новия Завет. В Откровението на Йоан, където Сатана е наречен тази старовременна змия, наречена дявол и Сатана, и в по-косвено в края на посланието към римляните, където Павел казва: Бог скоро ще смаже Сатана под нозете ви, което пък е препратка към проклятието спрямо змията в Едемската градина. Там се казва, че ще има война между нейното потомство и потомството на жената и то ще ти смаже главата. За този етап в самия текст, а и в целия Стар Завет, няма никаква, това е много интересно, връзка пряка между змията и дявола. Това всъщност, към което змията изкушава Ева, е да се обърне от Бога към себе си, като извор на реда в света. Ще бъдете като Бога. Познавате доброто и злото. Ще имате автономна мъдрост. От тук нататък вие, без Бога, да устройвате света така, както намерите за добре. Този характер на греха, това обещание всъщност показва защо този грях, първият грях, или първородният, както е наречен още в условието, е толкова страшен. Много по един забележителен начин разсъждава върху това Клайв Стейпълс Луис в книгата си "Проблема болка", която е посветена на въпроса точно за произхода на страданието по-скоро, но засяга тук и произхода на злото, и който от вас не е чел, я препоръчвам. Издадена отдавна на български, вероятно отдавна е изчерпана като тираж, но може да се намери поне по библиотеки. А който владее добре английски, може да си я намери на английски. The Problem of Pain се казва на оригиналното заглавие. Той казва, Луис, какъв трябва да е този първи грях, че последствията от него може да са толкова страшни. Ако човек така чете съвсем непредубедено в текста от Битие, ще каже: добре бе, за един плод, за ядене от един забранен плод да има такива тежки последствия. Не е ли малко странно? Но, когато направим по-внимателен анализ, виждаме, че всъщност страшното е прекъсването на тази връзка с Бога, и то става от само себе си, така да се каже, когато човек се обърне от Бога към самия себе си. Тоест, крайна сметка, макар че Ева едва ли го осъзнавала толкова ясно, на нея се предлага да, се огледа в огледалото, казано малко образно, да каже: това е най-хубавият образ, който съм виждал. Нека да живея от тук нататък с него. И това е дълбокия корен от тук нататък на човешкия грях. Крайна сметка се стига до това, че човека се стреми към самодостатъчност и вместо да гледа към Бога, гледа към себе си. Но в първоначалния случай, защото те са поставени именно да бъдат наместници на Божия ред и свещеници на Бога, които
осъществяват, живеят във връзка с него и разкриват славата му на света, да се покланят или да се стремят към самите себе си. От тук, говорим тук за духовните измерения на грехопадението, се скъсва тази интимна връзка с Бога, настъпва отчуждение. И това веднага личи, когато Адам при вечерния ветрец, както ни казва текста, чува гласа на Бога и се скрива. И когато Бог го пита, той му задава много прост въпрос. Къде си, Адам? Какво му отговаря Адам? Чу гласа ти и се уплаши. Бог вече не е този близък, интимен приятел, създател, който е в нас с такава интимна връзка. Настъпва отчуждение. И другата пряка последица от това, че като се скъсва тази интимна връзка с Бога, то се обезмисля и функцията на човека, това за което той е бил призван. Той дезертира от свещеническата си роля, всъщност, а тя е да служи за Божия прослава. Тук нататък човека работи за своя собствена прослава. Изяснихме смисъла на думата прослава в предишната презентация. Това са духовните измерения на грехопадението, така се каже вертикални, свързани с прекъсването на тази интимна връзка с Бога. Но то, разбира се, има и културни измерения, или хоризонтални, защото човека поставен на земята, да култивира. И това естествено също се нарушава. И тук има такъв интересни културни аспекти на тази сатанинска измама. Ще бъдете като Бога да познавате доброто и злото. Ето тук пък да поставим ударението върху понятието познава. Сякаш, творчеството и отговорността да култивираш света не те ли правят в някакъв смисъл подобен на Бога? Отговорът е очевиден. Разбира се, че те правят. Както Бог създава и казва, ето това беше добро, внася ред в света, подчинява го на закони, така и човека в културата си затова е призван да твори, отразявайки Бога, и има даже отговорност да култивира, да прави света по-добър. Това носи всъщност богоподобие в един много по-дълбок смисъл. Сатанинската измама е, че простото знание вече ти дава богоподобие. И наистина това знание от всекидневието, колко лесно се опияняваме от нашите знания, сякаш нищо друго не ни трябва. Сатанинското изкушение, това пък вече ни праща директно в 21 век, в нашата култура. Интересно е подкана да се потребява, да се консумира, а не да се твори. Изяжте плода и ще станете като Бога. Не му подражавайте във вашия живот, във вашето културно творчество, а просто консумирайте. Освен непокорство спрямо Бога, това е дезертиране всъщност от ролята на култиватори, които познават правилната употреба на плодовете в градината. И какъв е, погледнато от културна гледна точка, какво е първото човешко дело след грехопадението? Те си правят дрехи, макар и много примитивни, от листа. Да си направиш дрехи, а за какво са му на човека дрехи? Той казва, писателя на Питие ни казва, те бяха голи и не се срамуваха. Но в резултат на това настъпило отчуждение, човека вече има нужда да запази себе си. Появява се страх не само от Бога, но появява се, така да се каже, и страх за собствената идентичност. И всъщност това е един много дълбок двигател в човешката култура. От бебе до преклонна възраст ние се борим да си изграждаме своята идентичност. Или да я доказваме в спор с други идентичности. В случая те
усещат веднага това отчуждение между тях и Бога, а също и между тях самите. Между тях самите. И това се личи веднага, впрочем, от сега ще се спрем и на тях, на думите на Адам по отношение на Ева, когато Бог го пита, нали, относно яденето на плода, и той казва: жената, която ти ми даде, ме накара да ям. Значи това вече не е плът от плътта ми, кост от костите ми, и ще остави човек майка си и жена си, ще се прилепи към жена си. Това е вече жената, която ти ми даде. Има обвинение. Значи това е в резултат на отчуждението. Отчуждението е между него и Бога, обаче скоро веднага усеща, че се е появило отчуждение и между него и ближния. И то най-интимния ближен. И културният акт, да се върна на това, е да запазиш някакси себе си в това отчуждение. И това пронизва всички човешки отношения, не само в семейство. Да видим сега последователно тези последствия от грехопадението, как ни ги рисува трета глава на Библия. Отчуждението от Бога. Бог става вече отдалечение от друг, от чието присъствие се страхуваш. Бягство от отговорност. Класика, както се казва в човешките отношения. Жената казва: змията ме подмами, та ядах от този плод. Мъжът казва: жената, която ти ми даде, тя ме накара да ям. Значи, вината или последствията от нашите избори се приписват на влиянието на другите. Хора или демони. Макар че тук за змията още, както става дума, не се говори за демоничния и характер, но като се замислите колко често и ние сме склонни да се оправдаваме с дявола, когато правим греховни избори. Казваме: той ни изкуши. Да, изкуши ни, обаче отговорността си е наша. А някои стигат до там, че всеки грях го приписват на конкретен бяс или демон. Той има демон на пиене. Човека си е алкохолик, той си избрал за какъв демон на пиене става тук. И така, или пък демон на прелюбодейство. Човека е женкар и той го правил много пъти. Някак си нямам толкова голяма отговорност. Какво да направя? Слаб ми ангела, нали, както е стария Богдас. Пряко последствие от грехопадението. Гледаме да прехвърлим отговорността от нас към някой друг. Съпротива на творението и борба между хората. Ето това вече виждаме в Божието проклятие. Само че това проклятие не е толкова, че самото творение е преобразено по лош начин. Това проклятие е поради човека. Това е подчертано. Проклета да бъде земята поради тебе. Тръни и водили ще ти ражда. С пот на челото си ще изкарваш от тук нататък прехраната си. На жената казва: ще умножа мъките ти в бременността. Значи има вече съпротива от страна на творението спрямо човека. Той е бил създаден да го обработва, да изпитва удоволствие от своята работа на култиватор. Но от тук нататък културният мандат вече е свързан с борба за оцеляване. С пот на челото си ще си изкарваш прехраната. Или, казано по друг начин, работата вече става и труд. Ако се замислите, в съвременен български работа и труд почти синоними, но български език хубаво го показва. От труд идва труден. Трудности. Значи не е вече просто работа, от която изпитваш удовлетворение, ами е труд. Труд с пот на челото си, за да си изкарваш прехраната. Представете си какъв би бил света, ако работим не просто за прехраната си, а просто защото изпитваме удовлетворение от това, което Бог ни е дал. Ние и сега го правим. Обаче то винаги е смесено и с вечната борба за оцеляване. Много пъти не ни стига времето да правим нещата, които наистина обичаме, защото сме на работа, да речем. И някой трябва да изкарва парите. Така че това е резултат от това Божие проклятие, а човешките отношения са помрачени от борби за власт над другия. А жената казва:
На мъжът ще бъде подчинено всяко твое желание и той ще те владее. Айде да речем в контекста на древните патриархални цивилизации, това буквално отговаря на истината. Сега вече живеем поне в Европа, в други общества, но тази борба да владееш над другия присъства във всички човешки отношения. По един или по друг начин. Или да се наложиш, айде да не го казвам толкова драматично, да си наложиш своето мнение, своето виждане, да изкараш другия виновен, това свързано с бягството от отговорност за неблагополучията. Всеки, който е семейен, и всички ние сме отраснали в семейство, знаят за какво говорим. Но това се прехвърля към всички човешки отношения. Помрачени са човешките отношения от тези стремежи. И най-сетне тление и смърт. С пот на челото си ще си изкарваш прехраната, тя ще ти ражда тръни и будили, докато умреш и се върнеш в пръста, защото пръст си и от пръст и на пръст ще се обърнеш. Казано малко по-поетично, тук пак парафразирам Луис от проблема болка, човека се срива, затова и се използва то първоначален израз грехопадение, макар че в битие не се говори за грехопадение буквално, но човека се срива, това е богословско размишление, човека се срива до нивото на останалото творение и на неговата преходност. Значи, пръст си и на пръст ще се обърнеш. Като пръст тук не е толкова до химичния състав на нашето тяло, въпреки че той е, разбира се, не много различен от тези елементи химически, които ги има в природата. Не, ударението тук на пръст е тление, преходност. Пръста е нещо, което се разпръсква. Правиме съд, гранчара прави съд от глина, ставете на слънцето по-дълго, особено на това тропическо слънце там. Разпръсва се и се смесва с земята и това е. Тление и смърт. От тук нататък само го маркирам, защото това е отделна и много интересна тема. Като по-нататъчни последствия от грехопадението, те продължават чак до 11 глава на Битие. През разказа за Каин и Кайновата цивилизация в 4 глава, за потопа и за Ной в 6 до 8 глави и най-сетне в 11 глава с изграждането на Вавилонската кула. Общата шапка, или червена нишка ще използвам, защото го използвам предишната презентация, че хората, изгонени от рая, както е тази знаменита стенопис от 15 век на Мазачо, от тук нататък търсят идентичност без Бог. Как? Чрез изграждане на автономна култура. Те са се подали точно на сатанинското изкушение, че ще станат като Бога. И въпреки, че това очевидно не е така, от тук нататък този бацил вече е в тях. И те търсят автономност. Автономна мъдрост и автономна култура и цивилизация, която трябва да отразява тяхната собствена слава, а не Божията. И има такъв израз, който на 2 места поне се повтаря, да си създадеш име. Ще самия израз е много такъв. Най-напред се употребява по отношение на сина на Каин. И той основа град, първия град, Енос, и го нарече на името на сина си. Да утвърдиш името си. А пък за Вавилонската кула буквално се казва, че хората издигат кула, която да стигат до небето, за да си създадат име. Казано на съвременен език, това е да утвърждаваш една автономна идентичност. И това е нишката, която върви през Кайновата цивилизация и после продължава до строителите на Вавилонската кула. Търсене на идентичност без Бога. Като лирично отклонение, то не е отклонение, но всъщност започва успоредно една много друга важна нишка, на която сега няма да се спирам, в 5 глава на Битие, през другия син на
Адам и Ева Сит, казва се, от тогава хората започнаха да призовават Господнето име. Значи ето го, това е вече усилието да се върнем към Бога. Тук имаше въпрос от човека на втория ред. Да се върнем към Бога, като призоваваме Господнето име. Значи това е противоположната нишка на развитието на Кайновата цивилизация, на тази автономна, може да кажем, богоборческа култура или по-скоро и идолопоклонническа, търсеща да утвърди себе си. Сега, значи до тук беше библейския текст. Сега съвсем апологетично да подходим по отношение на произхода на злото и, както казах, да се опитаме да покажем, че той е християнски отговор, макар че не е никак прост, е по-удовлетворителен, отколкото алтернативни възгледи. И аз ще дам накратко два алтернативни на християнския възгледа по отношение на произхода на злото. Какво отговарят те? Пантеистичните религии, каквито са повечето източни религии, както още ги наричаме, и модерни атеистични философии. Съвсем общо и схематично, без да навлизаме в подробности. В основата на пантеизма е, че Бог и Вселената са тъждествени. Използвам символа, който е познат в математика. Еднакви триъгълници. Тъждество между Бога и Вселената. Вселената е Бог и Бог е Вселената. Всичко е божествено и ние сме части от божественото. Затова се нарича пантеизъм, т.е. от гръцки пан е всичко. Всичко е божествено. Всичко е Бог. Как в рамките на един такъв възглед може да се обясни безспорния факт, че в света има толкова много зло? Всъщност, всичко в този възглед, всичко е от Бога. След като Бог е всичко и всичко е Бог, то това, което се случва в света, независимо от да го наричаме добро или зло, произлиза от божественото. Може някои неща да ни изглеждат добри, те са бялото, други неща наричаме лоши, но това добро и зло са по-скоро нашите възприятия на едни процеси, всичките от които се коренят в Бога. И запознат, виждали сте много пъти този знаменит китайски символ Инь и Ян, в който бялото и черното не случайно са разделени с вълната. Това е една такава гъвкава и преливаща се граница, като и в бялото има черно, и в черното има бяло. Не можем да ги разделим и те не могат едното без другото. Те взаимно се определят и взаимно се преливат. Така че, крайна сметка, един такъв възглед от етична гледна точка, ето имаше въпрос преди това за нравствените измерения на библейското учение, но това важи и за всяко друго учение. По отношение на нравствеността, пантеистичните религии, доброто и злото са неразличими в абсолютен смисъл. Подчертавано в абсолютен смисъл. В относителен, да, някои неща за мен са добро, за вас не са, но в абсолютен смисъл, по произход и като разгръщане, те са неразличими. Те са някакви форми на разгръщане на това божествено. Сега тук вече има големи вариации между различните пантеистични възгледи. В някои злото е по-голяма степен на отдалечаване от източника на доброто, а пък доброто е колкото си по-близо до извора. Значи нещо като да пиете непосредствено от извора или да пиете някъде от замърсената река, която е на много километри по-надолу. Но в крайна сметка всичко води източника си в едно и също. Това са естествени процеси. Колкото и да е парадоксално, атеистичните философии, които, разбира се, отричат съществуването на Бога по дефиниция, в крайна сметка стигат до същия извод. Значи атеистичните философии казват, има само Вселена, а Бог няма. Даже някои апологети справедливо забелязват, че това, което сега наричаме атеизъм,
модерен вариант, всъщност е антитеизъм. Тоест, те предполагат, че има хора, които вярват в съществуването на личностен Бог, който е създал всичко, и го отричат този Бог. А не просто казват ми няма Бог. Тоест, те изхождат от конкретна представа за Бога, която е силно формирана от християнската цивилизация. В тяхната светогледна рамка има в тази вселена, която е всичко, има просто неумолими природни закони. Ние сме крайни, раждаме се там, по силата на биологичните закони, преминаваме от бебе, през дете, средна възраст, накрая умираме. Това са законите на природа. И съответно човешките общества еволюират, като се опитват да смекчат ефекта от тези природни закони, които, разбира се отразяват във всякакво ниво и на нивото на личните взаимоотношения в обществата. И тяхните усилия са, те не могат да ги отменят, разбира се, тези неща, но ако може някак да ги смекчат и да устроят по по-добър, ето вече използвам думата добър начин обществото. И в крайна сметка в тази светогледна рамка злото е, или това, което наричаме зло, е природен закон или обществен продукт. Да, може би некачествен обществен продукт. Говорим за по-изостанали и по-съвършени общества. По-съвършените общества продукта има по-малко от този некачествен продукт. Но това, което са, що се отнася до природните закони, те са това, което са. Така че в крайна сметка, така да направим по-дълбок анализ, ще видим, че това ясното се свежда и до другото. Защото доброто и злото в абсолютен смисъл са неразличими. Те са резултат от било от природни закони или недостатъчно добре усъвършенствано общество. Сега тук има различни вече вариации. Някои са по-оптимистични атеистични философии, каквато беше и е комунизма, нали, че ще се построи безкласово общество, светло бъдеще, в което хората няма да бъдат човек за човека вълк, няма да има тая борба между хората, ми ще живеят в хармония. Но пак има разгръщане, в крайна сметка, от природните закони. Да, преминава се през някаква сложна еволюция на обществата, но така да се каже коренно е един и същ. Просто разликата е, че тук има понятие за божествено, но ако направим много дълбоко сравнение между двете, няма кой знае каква разлика. Дали ще кажем, че Вселената е Бог, Бог е Вселената, или ще кажем, че просто всичко е Вселената, в най-дълбокия смисъл на думата не е много различно. И сега да видим християнското обяснение на произхода на злото, нали, доколкото можем да достигнем до това. Пак стъпвайки на картината, която ни е разкрита в Битие, Бог сътворява небето и земята. Тази част на творението, която е под простора, наречена Земя, и там виждаме етапите на устройване на тази вселена и Бог на всеки от тях казва, беше добро, значи има следващо и следващо подобрение в картината и най-сетне създава човека по Божий образ и подобие. Той е единствен от всички други същества, населяващи земята, има интимна връзка със своя творец и въобще е способен на такава връзка, защото е създаден по Божий образ и подобие. Затова тук съм сложил стрелки в двете посоки. И вече когато в тази земя, в която има, беше и стана така, и Бог видя, че беше добро и така, нали, това се повтаря няколко пъти. И трябва да се казва, и ето беше твърде добро. Когато в тази земя е населен човека, създаден по Божий образ и подобие, вече
имаме едно твърде добро творение. Значи, човека, както казахме, чрез своята култиваторска и свещеническа функция, още повече подобрява творение. Със самото си присъствие и с Божия промисъл от тук нататък за неговия живот. Как? Тук изниква въпроса. Как в тази хубава картина се е появило злото? Как злото се е промъкнало, нахлуло или дошло, какъвто искате глагол използвайте, в това твърде добро творение. И предвид това, че човека е изкушен да яде от дървото за познаване на доброто и злото, използва се тъкмо този израз, и той е създаден по Божий образ и подобие, естествените първи отговори, които ни хрумват, е да търсиме източника на злото или в Бога, или в човека. Може би в Бога. Нали, тук върва по линия на логиката. Човек чете и разсъждава. Да видим до какво обаче би довело, ако приемем, че произхода на злото някъде дълбоко скрит в Бога. Това би сродило християнството с пантеизма, ако го приемем, но заправете за това, просто да разсъждаваме. Това би означавало, че в Бога има някаква тъмна страна. Има някаква демонична страна, която ние може би не познаваме. Някаква тъмна енергия, на съвременен език казано, която се отключила в един момент и по незнайни причини е поразила човека, създаден по Божий образ и подобие, и съответно творението. Но цялото библейско откровение категорично отхвърля такава възможност. Когато подчертава, че Бог е любов, че Бог е човеколюбец, че Бог е устроил земята, небето и това е твърде добро творение. Цялото останало библейско откровение напълно противоречи на такъв възглед. Така че това трябва да го отхвърли. А може би от човека. Може би в човека се е отключило нещо, което му е било заложено, бък, казано на съвременен език, нещо е мръднало там и в него се е отключило злото и вече от тук нататък човека е източник на злото в света. Такова обяснение на пръв поглед звучи по-правдоподобно, защото безспорно голямата част от злините в света можем пряко да ги свържем в човека. Било с престъпници, било с така наречените лоши хора, макар че християнска гледна точка знаем, че всички сме малко или много склонни към злото. Било с човешки системи, които са корумпирани или са потиснически и така нататък. Но това са обяснения, свързани с това, което в момента наблюдаваме в света, а ние търсим корен. Ако корена е нещо, което е било в човека и се е отключило, това по един макар и заобиколен път много връща топката в Бога. Казано на формулен език, защото човека е създаден по негов образ и подобие. Ако в Божия образ и подобие се е отключило зло, да, в крайна сметка отговорен е пак Бог. Той самия е заложил някакъв механизъм, деструктивен, който се е отключил. Така че този отговор също не е удовлетворителен от християнска гледна точка. И тогава, какво да направим? Казано съвсем на апологетичен език, това не е библейски език, християнското обяснение е, че тези нива на творение, земята и нейните обитатели, подчинени на човека и човека създаден по Божия образ и подобие, не са всичките нива на творение. Има и едно друго ниво на творение, което принадлежи на небесния свят. Каквото и да означава това. Друго ниво на творение,
което тъкмо защото е в небесния свят, използвам тук библейски език, ние нямаме сетива да го познаваме. Не сме снабдени с сетива да го познаваме, защото друга е нашата функция и предназначение. Което в някои отношения ни превъзхожда, и затова е горно в кавички, спрямо земята и човека. В някои отношения ни превъзхожда, но не е създадено по Божия образ и подобие. Това е много важно да се подчертае. Не е създадено по Божия образ и подобие. Всички се сещате, че става дума за ангелския свят. И наистина Библията, въпреки че не е много словоохотлива по отношение на ангелския свят, ни дава достатъчно знания да знаем, че те са много по-мощни от човека, способни да обхождат цялата земя, да внушават мисли. Всъщност в този пасаж от Езекил, който споменах преди малко, се казва, ти беше херовим, създаден да осеняваш. Хубава българска дума, хвърля сянка. Всъщност имаше един филм, не знам, досиетата Хикс ли не, където се казваше, нека неговата сянка падне върху теб. Това е взето пряко от Библията. Не си спомням кой беше филм, може би младото поколение не го е гледало, така че няма значение. Но ангелите са способни да осеняват, да внушават мисли, да дават някакъв нов поглед върху нещата спрямо човека. А в Новия Завет, вече разбира се в контекста на грехопадналия свят, даже се автора на посланието към евреите се удързостява да каже, че те са просто служебни духове, изпратени да служат на тези, които ще наследят спасение. Което показва, че в друг смисъл те са даже под човека или поне в крайното предназначение на Божия замисъл. В хода на тази дискусия достатъчно да подчертаем, че това има друго ниво на творение, в някакво отношение превъзхождащо човека и способно да му влияе, но не е създадено по Божия образ и подобие. И това избягва тази опасност, че е нещо от Бога заложено в човека, нещо, което отразява Божията природа, е причината за отключването на злото. И всъщност това, което ни се казва, доста пестеливо в няколко места в Библията, някъде се правят просто алюзии за това, че в това друго ниво на творение се е случило срив. Айде, ще се изразя така почти на физически език. Как и кога не можем да кажем. Тук трябва да си признаем директно. Нито можем да знаем как тече и тече ли времето въобще на това ниво на творението. Това ни връща към дискусията предишната лекция, пък и в паузата говорихме тук относно протичането на време. Или мултивселена. Моля? Друга мултивселена. Друга мултивселена. Може и така да се каже, нали? Но нито знаем къде е това, нито кога, не можем да го отнесем, но някъде в това друго ниво на творението, за което нямаме даже сетива, се е случил срив. И част от това творение е тласнало човека, му е внушило да тръгне по противен на Бога път. Това на библейски език се нарича изкушение и съблазън. Ще се върна след малко на тези две понятия. Така че този тласък дошъл от срива в другото ниво на творението, насочва човека в посока, която Бог не е имал предвид. Дисфункционална посока. Нарочно използвам съвременни термини, нали вече говорим за апологетика, защото човек е създаден за друго. Е тласнат да прави нещо, което не е според Божия план. И понеже той е създаден да облагородява земята, да я култивира, изкривяването на този стопанин на земята има тежки последствия върху всичко под него. Когато стопанина се корумпира или се пропие, тогава и неговите ниви или предприятия или фирми
също отиват на зле. Нали? Правя тази аналогия. Така че, обобщение християнски възглед е, че злото не е част от творението, а е негово заболяване. Някои от църковните отци, от класическите християнски писатели, казват, че злото няма своя субстанция, за да подчертая, че не е от творението. То не е някакво друго вещество, което е черно, за разлика от бялото вещество около нас. Ако твърдим това, тогава вече това е един друг възглед, който се нарича дуализъм, който приписва злото на част от природата или на даже някъде някои възгледи на природата въобще, на материалното, а пък духовното е добро. Впрочем, възгледи паразитират и върху християните и така се промъкват малко. Много пъти можем да чуем, че материалното, в този материален свят е злото, но ние трябва да се възвишаваме към Бога. Това не е християнски възглед. Макар че много пъти се облича в християнската религия. Та злото няма субстанция. То не е част от творението, то е просто липса на добро. Или изкривяване на доброто. На това добро, за което човека е създаден, но е дезертирал от своите функции. И това, поради уникалната роля на човека, носи отражение и върху творението. Тоест, човекът след грехопадението е вече един, може да кажем, изкривен и помътнял Божий образ. Той не е загубен напълно този образ, но той е помътнял. Той се е изкривил, или кажем библейското понятие, той е вече под грях. Под тази нова реалност на отчуждение от Бога. И съответно подлежащ на тление и смърт. От тук неговите дейности към човека, към творението, така се каже, посивяват. Тук съм използвал цветови кодове, нали, зеленото го свързано с облагородяване на творението. Но тук човекът помътнял, посивял и съответно и творението поради него посивява и казва, нали, да бъде, то е проклето, но само в това отношение към човека. Да бъде проклета земята поради тебе, се казва. И последствията обаче са, както казваме, скъсана вертикална връзка с Бога, отчуждение и загуба на връзка с Бога и нещо повече. Това ниво на творението, в което се е случил срив, то узурпира всъщност властта и от тук нататък човека не само не е господар, т.е. наместник на върховния господар на творението, но той става и роб. И Библията ни говори за това. Той е подвластен вече на сатаната и на неговото воинство. И как е подвластен? Ами, след като вече е под грях, в условията на това отчуждение и вражда против Бога, от тук нататък работата на демоничните сили, така се каже, е лесна. Те няма нужда всеки път да инжектират в нас бацила на злото, защото ние вече сме под греха. Тяхната роля е просто да ни казват, давайте нататък. Продължавайте така, както сте вървели. На библейски език тук има две понятия. Едното е изкушение, т.е. пряко подбуждане към грях, да продължаваме в същата посока. А другото, по-коварно, е старинната дума съблазън, която в съвременния български често се използва като синоним с изкушение, но библейски не е така. В Новия Завет на съблазънта е посветено доста внимание, особено в Евангелията. И нейната гръцката дума е просто скандал. Скандало. Знаете ли какво значи скандал първоначално? Какво означава? Няма да повярвате, ако някой не се е замисля. Скандал означава капан за животно, което ходи в гората. Това означава скандал. Животното си ходи по своя определена пътека
Знаете, всички диви животни си имат някаква пътека, по която си върват. Било то тревопасни или хищници. И ловеца, който иска да хване това животно, проучва къде са му пътеките, изкопава дупка, слага в нея капан, било такъв капан, който штрака, или ласо, както е било много пъти, което се закачва животното и се откача, и го покрива отгоре с няколко съчки и го с листа. Така че животното си върви по добрия път и смята, че е в безопасност и изведнъж в капан. Това е библейската дума съблазън, което е доста различно от изкушението. Изкушението е директна подбуда към грях. Докато съблазънта е много по-коварен. Човек мисли, че върви по добрия път, а пада в капан. Значи може да кажем, че съблазънта изобщо заблуждава относно спасителния изход. Затова и Исус подчертава много пъти в поученията си: пазете се от съблазните. Горко на света поради съблазните. Но не е възможно да не дойдат съблазните, но горко на онези, които причиняват съблазън. Защото това е още по-коварно. Човек си мисли, че върви по добрия път, даже към спасителния изход, а пада в капан. И всъщност, от тук нататък, след като човека е под греха, както казвам, работата на злите сили не е да произвеждат още грях. Той човека сам го произвежда, но те просто да му пречат да се върне към спасителния път или му казват: право само така. Това е чудесно. Угаждай си на себе си. По този начин дяволът господарува над човек. Има много силни стихове в 2 глава на посланието към евреите. Там се говори за изкуплението, чрез Христос в ролята му на човешки син, който във всичко се уподобил на нас. И се казва, там се повтаря смъртта 3 пъти в един и същи стих. За да освободи, Айде ще го цитираме точно, защото наистина е важен. 2 глава на Евреи. 15 стих. И така, понеже децата са същества от общата плът и кръв, той, Христос, взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има властта на смъртта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страха от смъртта, 3 път се повтаря, или смъртния страх, през целия си живот са били подчинени на робство. Значи човека, подлежащ на тление и смърт, от греха, прекарва целия си живот в този смъртен страх, но не знае спасителния изход, защото дявол го заблуждава или го отдалечава пък съвсем чрез изкушението. Продължава да върши грях и живее в страха от неизбежната смърт и дявол го споделува чрез това над него, защото той всъщност върши неговата воля. Не Божията, не и собствената, а волята на дявола, който е автора на, инициатора на греха. Очевидно в тази картина, че човека има нужда от спасение, което означава възстановяване на общението с Бога, подобяване на Него и съединение с Него, което вече ни разкрива Новия завет, което надхвърля старозаветната картина само на култиватор на творението. Тук има нещо много повече. И за това го наричаме и блага вест. Тази картина на произхода на злото има също своите трудни въпроси, на които не може да дадем отговор. Не можем да дадем отговор точно какъв е ангелския свят, още по-малко как се е случило там този срив в това ниво на творението, който е излучил, така да се каже, такива същества, способни да тласнат човека в тази посока, но е по-удовлетворителен, отколкото алтернативните обяснения, които приписват злото просто на някакъв природен закон или несъвършенство на обществото. И, за да подходя към края,
да кажем няколко неща и за спасението, което е само по себе си отделна тема, но просто като допълване на картината. Спасението като културен проект. Какво ни казва разказа на библейския разказ по-нататък, след грехопадението? Имаме в началото Едемската градина, където е поставен човека, и първите 11 глави на Битие проследяват историята на грехопадналия човек до изграждането на бунтовния град, чрез който той да утвърди своята идентичност, Вавилон и Вавилонската кула, след което народите се пръскат, престават да говорят на един език помежду си и всъщност тук виждаме един културен проблем. Свят, изплетен от противоречия между народи, вторачени в своето самооцеляване и самооправдание. Това е Вавилонската кула. Да стигнем, да си направим кула, която стига до небето, т.е. да осъществим мечтата си да бъдем като Бога, нали? Това по този път сме приели, и да си създадем име. Вторачени в своето самооцеляване и себеоправдание. И края на Библията, Откровение 21 глава, какво се случва в корпуса на цялата Библия, което е описано тук като културно развитие на човечеството. Божието решение е пак културен акт, един нов културен акт. Ако след грехопадението веднага виждаме културни актове на човека, най-напред се създаде дрехи, за да скрие своето отчуждение, и след това да изгражда една цивилизация, която да утвърди името му. Божието решение е да създаде народ, който интимно принадлежи на него, който пак е културен проект. Една достатъчно развита, дълбока и богата култура, която е в състояние да свидетелства за създателя на света сред великите цивилизации. Това е народа на Израил, Стария завет, който преминава в църквата в Новия. Също така, народ, който да осъзнае нуждата от спасение, тук говорим изцяло за Израил, и който в крайна сметка да роди спасител. И как завършва този културен проект? Какво бихме очаквали, наивно, както казват някои учени? Наивно бих очаквал, че какво ще се случи. И ние наивно какво очакваме? Някакъв вид симетрия. Че човека, след като е спасен, би трябвало отново да бъде настанен в Едемската градина. Но това ли виждаме? Не. В Откровение 21 глава виждаме град, който слиза от небето. Светият град слизаш от небето, небесния Иерусалим. И тук има пак термин на човешката култура, много интересна. Противопоставяне. Градината, който е един изцяло еко проект. И града, който мнозина от нас не свързват в никакъв случай с екология, даже като от почивните дни гледаме да избягаме от него. Но виждаме, че Бог не връща към първоначалното състояние, а надгражда, като създава цивилизация. Божието царство. Всъщност църквата е наречена този небесен Иерусалим, който е вече Божий проект, който слиза от небето, а не кула издигната от човеци, която иска да стигне до него. Това е много важно да го разберем по отношение на спасението, че неговата цел не е да се възстанови първоначалното състояние, а да се направи нещо по-добро. И в заключение, би било непълно, ако не споменем за Христовата победа над тройния враг. Всъщност, Христос като втория Адам, както го нарича апостол Павел, дава реванш на дявола, като извървява път с вярност и упование на Бога, това, на което се е провалил Адам, с послушание на Бога дори до смърт на кръст. Тоест, Христос, виждаме противоположността и истинският достоен човешки отговор на изкушението в Едемската градина.
Адам и Ева нарушиха своята вярност и упование към Бога, а той извървя до край този път с послушание до смърт на кръст. И това е победата над дявола, инициатора на греха. Той казва твърдо не на това изкушение. Дори и когато става дума за неговия собствен живот, неговия собствен живот е нещо много повече от живота на който и да е човек, защото той е Божия син, който е безгрешен по самата си природа, а е разделен от Бога в тази агония на кръста. Той извършва изкупление чрез смъртта на кръста, което е вече победа над самия грях. И най-сетне, своето възкресение, победа над смъртта, което пък е следствието от греха. Значи, победата е тройна в същата последователност, както се разгръща греха в битие. Имаме инициатор на греха, появата на греха, имаме последствието от греха, смъртта. И трите са победени в лицето на Христос. Победата е осъществена в същия ред, като грехопадението. И като приложение, пътят на вярващия всъщност трябва да в някакъв смисъл да повтори Христовия път, въпреки че изкуплението е извършено, дявол е победен, смъртта е победена, но ние сме призвани да поддържаваме на Христос. И в какво се изразяват тия три аспекта? Вярност и упование означава да се отречем от дявола. И при формулата на кръщението, поне при православното кръщение, католическото, с 3 пъти се пита, отричаш ли се от дявола. Което отразява точно това. Кръщение и вярност, живот на вярност от тук нататък. Изкупление, да се борим с греха в живота си. Или на богословски език казваме, свещение. След като сме изкупени, да се борим самите ние с греха. И крайната цел, която носи надеждата на възкресението, е за единение с Бога или това, което новозаветните автори наричат нашата слава. Тоест тази Божия слава, която човек първоначално е бил призван да отразява, да бъде разкрита в пълнота в едно обновено творение. Добре. Сега имате думата за въпроси.